Ти парченце ли си от изгубеното поколение? О, да. И ти? Мерси. Изгубеното поколение. Аз имам една теория защо сме изгубеното поколение. Не защото много страдахме, не защото стъчкувахме на времето и вярвахме в това, че ще промениме нещата. Правил си стачката 90-та година? Да. В интерес на истината бях в ядрото на тая стачка. И продължи си мисълта. Ние сме изгубеното поколение, защото сме принудени да гледаме как майките ни, близките ни, които са работили цял живот за тая страна, тънат в мизерия, братле. Разбираш ли? Жал ми. Пътувам в страната. Ние ли сме виновни? Аз пътувам също много. Да, ние сме виновни, защото ние не успяхме да намериме начина да променим нещата както трябва. Просто виждам толкова много бедност. И нищета, не и нищета, и духовна нищета. Духовна нищета. Ние позволихме на една друга култура да заеме мястото на истинските духовни ценности в нас. Нищо против не искам да кажа поп-фолка или аз говоря за чалгата като култура. Това ни разби, братле. Разбираш ли? Имам чувство понякога, че сме изпаднали в някаква духовна катастрофа. Въпреки, че нещата не са чак толкова лоши, колкото ги описвам. Аз пътувам, срещам се с хора. Обвинява, че поколението било лошо. Няма такова нещо, братле. Толкова чисти, толкова хубави деца растат. Страхотно. С живот в очите им. Обаче бедност, брат. Бедност. И не знам какво да кажа. Страх ме, че ще изтърша някоя глупост, разбираш ли? Обаче ще го кажа, ще го кажа мамка ви на всичките шибани демагози и политици, които 20 години мачкате България. Мамка ви. Мамка им и мамка ни и на нас. Хората, които трябва да се грижиме за културата, за това, че не можахме да намериме път към сърцата на хората. Мамка им на всичките честни хора, защото позволиха да бъдат грабени, унижавани. Мамка им. Толкова много бедност, братле. Толкова много бедност, толкова много нищета. Минавам по една улица, затворена, и ме спират 3 души. И почват да ритат по колата ми, братле. Що? Откъде да знам защо? Просто ми спряха колата и почнаха да ритат по колата. Преди малко. Не са те разпознали нещо? Няма как да ме познаят. Той просто излезе от една къща, спря колата и почна да рита. Защо, бе, братле? Защо? Подлудиха ни. Какво става с България? Какво става с нас? И терясаха. Ние тотално изгубихме всякаква духовност и морал, разбираш ли? За какви филми, за какъв актинг, за каква култура говорим? Затова ти казвам, мамка им шибани, мръсни демагози, 20 години смучите от народа и въобще не ви пука. Това е за вас. Престани. Защото ми омръзна, братле, да пътувам из страната и да виждам така мизерия и така нищета, разбираш ли? Ще трябва сега да се разръза, защото пътувам от 10 години и виждам същото. Не мислиш, че... Да, ама не мога да си затварям очите вече, разбираш, аз ги затварям цял живот. Аз ги показвам непрекъснато. Сега ти се паднал обаче да променяш. Аз ги показвам непрекъснато, просто трябва някой да почне да ги променя. А и те най-важното. Те самите трябва да почнат да се променят. Как да се променят, като отгоре стоят някакви и се сменят непрекъснато, разбираш ли? Точно нещата тръгват да се оправят, усещаш и изведнъж отново те тегли надолу, навътре. Спят на палатки хората, 21 век. И говорим тук за култура, за филмчета и за глупости. Майка ми, братле, майка ми е 40 години учителка. Ти сещаш ли за какво става дума, ако не съм аз, ще умре от глад? Не само моята, твоите и на стотици хиляди. Това са родителите ни. Това са родителите ни. 20 години са работили, по 30-40 години са работили за тази държава, разбираш, и получават по 150-200 лева и как се оправят. Какво правиме? Срещу кой беше този среден пръст? Кой е виновен? Срещу всичките лъжци и манипулатори. Някой друг ли не е манипулатори, лъжци? Това кой е телевизора, кой е политика, кой?
Според мен ние сами си ги изучваме. Абсолютно, да. Тогава средния пръст е за всички нас, защото ние явно заслужаваме това, което ни е писано. Да, има. Аз, ти, други хора живееме сравнително добре. Това прави ли ме щастлив? Когато виждам какво е наоколо. Не е достатъчно. И какво да направя, като не знам? Аз не съм толкова умен. Аз ако съм толкова умен, ще стана политик. Ще помагам. Не съм. Аз съм аполитичен, братле. Ако ти беше обратното на честене на това, което правиш в момента, тогава ще застанеш. Развалих ти цялото шоу. Просто в момента съм натрупал толкова много емоции в себе си и това ти обещавам, че ще е последното интервю, което въобще давам някога. Шегуваш се. Не, въобще не се шегувам. Аз пък имам една молба към тебе. Когато искаш да давай интервюта или не давай, но важното е сега да не се скриеш. Сега култа е тръгнал. Сега можеш да повлияеш, сега можеш да говориш, дори проповядваш. Може дори да проповядваш. Не, няма да проповядвам, няма да пея рап, няма да правя неща, които не мога да правя, няма да се правя на такъв какъвто не съм. Аз съм просто един актьор, нищо повече. Обичам те. Искам така, че те обичам. И аз те обичам. Искрено. И те обичам именно за това, което говориш в момента, защото... Да, и сега ще ме помислят хората за лута, аз съм такъв, какъвто съм, какво да направим сега. Все повече влизаме в суетата и ти си абсолютно прав, че трябва да излезем от суетата и когато ни се дава много суета, трябва малко да поспрем и да се върнем във влак. Благодаря ти много. Адски ти благодаря си. Това беше едно от най-хубавите неща, които са ми случвали като професионално, като интервю. Мерси, братле. Последните 5-6 години. Това беше Мариан Вълев. Останете с Георги Коритаров, може да откриете причините за яда на Мариан Вълев. Втора серия на Георги Коритаров. Не си нещо? Не си се? Сдухах нещо? Сдухах се яко, че